Соціопат, ідеаліст, твоя критика, който блика, іска всеки ден да види перфектен свят, перфектен план, отлезвост и скуван, но идеалът е утопия в очите на робите, щом да съдя спрях аз, освободих се, надрастах, разбрах, че критикът в мен и на себе си е враг, бе. И трудно е, защото с много разсъдък ти много съдиш, а многото ум те прави излъчен, макар че и с разсъдък и без, пак съдим се днес. Просто, ако съм тъп, ти мраза фейса, а пък умен ли съм духа, когато видя, че под мен си. Това е всичко са комплекси, гравирани в кръвта, ДНК и така нататък, но това е пожара, не пламък, така че самъка си пази педала, гази напред, не давай изблика критичен, разпознавай, не предразполагай, бачкай в тишина и се доказвай, бед бойз, мувен сайленс и така нататък, пак доказвам факт, проповядам мрак, а това е една мозъчна клетка напред, от фристайл, аз съм канонада, крещя, викам гора, аз съм искра, пламтя, и това е моите слова, за екарисаж, и няма как да схване някой елементарен, защото ефекта крайен е психосоматика, батър печата, базен припране в здрави дисаги, и не участвам в превари с някакви топаци, бачкам.